Войната в Близкия изток скара генералния секретар на ООН с израелския външен министър, който отмени планираната двустранна среща. Важно е да признаем, че атаките на Хамас не са били извършени във вакуум. Палестинският народ е подложен на 56-годишна задушаваща окупация. Той е свидетел как земята му е постоянно поглъщана от селища и измъчвана от насилие. Икономиката му е задушена. Хората му са разселени, а домовете им разрушени. Все пак Гутериш подчерта, че недоволството на палестинския народ не може да оправдае ужасяващите атаки на Хамас. Господин генерален секретар, ООН е създадена, за да предотвратява жестокости като тези, които Хамас извърши. Но ООН се проваля. И вие, господин генерален секретар, загубихте всякакъв морал и безпристрастност, защото когато казвате тези ужасни думи, че тези отвратителни нападения не са се случили във вакуум, вие толерирате тероризма. И като толерирате тероризма, вие оправдавате тероризма. Мисля, че генералният секретар трябва да подаде оставка. Израел обяви, че ще откаже визи на високопоставени лица от ООН, като ръководителят на хуманитарните мисии не е бил допуснат да влезе в страната.